4седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Започва рубриката ни Букмейкър. При нас са Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски. Здравейте и добре дошли отново. Здравейте. Здравейте. Тази седмица ще си говорим за мачове на националните отбори и естествено за турнира Лигата на нациите и за приятелски мачове, но турнира за Лигата на нациите има някакъв смисъл. Е, така, има какво да се печели, кой откъде да изпадне и така нататък. Затова започваме с тези двубои, които сте ни подготвили. А те в Лига А не са никак безинтересни. Ами, първо здравейте. Почваме с интересните мачове, защото наистина има интересни, има и важни мачове. И има и такива, които нямат никакво значение. Вече фазата е такава. Това са за някои са последни, за някои са предпоследни мачове. Почти картинката на повечето места е изяснена, но има много неща, които трябва да се доизясняват. Започваме с мача Италия-Португалия. Ситуацията е такава, че Португалия е за хубаво да вземат една точка. В момента, в който вземат една точка в този двубой, са 100% са първи в групата. Ако Италия ги победи, ще ги спревари с една точка и тогава ще трябва Португалия на всяка цена да побеждава последния матч в Полша. За Италия е последен матч, но независимо, че е последен матч, италианците ще се опитат да го спечелят. Такъв матч, който първи е завършен 1 на 0, затова давам по 2 гола и половина, защото предполагам, че тук матч няма да е много по-различен. Ще бъде такъв, как да кажа, надървен матч, здрав матч, биткаджийски матч, в който головете не вярвам да изобилстват. Португалците ще играят категорично за равен матч, за да вземат една точка. Италианците, ако поведат, съм сигурен пък, че те ще заключат отзад ситуацията, затова очаквам много малко голове. Така, Кирчо, ти сега за този матч ще ги редуваме. Да. И неговите. Аз залагам тук на Пепе да получи картон, тъй като Вили каза вече, този матч е доста така труден и рисков за прогнозиране. Може да се случи абсолютно всичко. Последен матч за Италия трябва им задължителна победа. Това но Пепе пък, има ли матч без картон някога? Ами, до тук има два. Първият матч получи в 91-та минута на този матч. Две от две и във втория получи накрая, но ги има картоните. Така че мисля да ги направи 3-3 в този двубой. Предвид факта, че италианците разполагат с изключително бързи нападатели, а Пепе не от най-бързите вече, предвид и напредналата му възраст, си мисля, че това е един добър залог, тъй като вече казахме, че той е един от хората, които обичат да си изкарват картони и така и си има и едно реноме и съдиите никога не го жалят, така че ми изглежда доста логично, тъй като пак казвам, че е доста труден като цяло за прогнозиране този двубой и някакъв знак би било просто така изстрел в сляпото. Турция-Швеция, следващия матч, който... Ами, този матч е почти без значение, защото и двата отбора според мен не могат да се класират, но за да кажем на такова ниво, че са без значение, така или иначе и контроли да се играят, отборите играят на всяка цена да побеждават. Затова предполагам, че в Турция домакините ще бъдат така ентусиазирани от своята публика, ще се опитат на всяка цена да спечелят матча. Затова мисля, че трудно ще го загубят и едно хикс ми е повече така реалистично, отколкото Турция да загуби в домакинския си матч. Киро, ти за същия матч? Не е толкова без значение този двубой, тъй като последния ще изпадне. За момента това е Швеция, които имат само една точка, докато Турция с 3, но дори да победят, пък те не могат да изпреварят Русия, които са с 7, а това е последен матч за турците. Така че матчът им зависи от това, колкото ако победят, това означава, че няма да изпаднат в по-долната дивизия. Аз го играя над гол и половина, тъй като двата отбора показаха, че могат да бележат. Предният матч между двата отбора, който си играва Швеция, завърши с победа на турците с 3-2, Швеция поведе с 2-0, Турция обърна. Двата отбора показват такъв хубав, атрактивен футбол, в който бележат голове и да не се повтарям всеки път, но 1.38 за над гол и половина е много добър коефициент. Албания-Шотландия, доста любопитен матч. Шотландците трябва да гонат победата. Задължени са да я гонат. Имат шансове за класиране за първото место все още. Победиха в първия матч 2-0. Не се си мисля, че Албания има напредък в албанския футбол. Има добри играчи, които вече албанци играят по силните европейски отбори, но въпреки всичко, струва ми се, че класата на Шотландия е по-висока. Шотландците са изпускали да си покажат другата, изпуснаха да си покажат другата, поне така 3-4 форума вече не се класират и не се показват. Сега мисля, че имат малко повече и качества, и амбиции, затова мисля, че е двойка, но за всеки случай застраховам с едно ХХ2, което така или иначе
ще бъде пак в полза на шотландците. Киро Панокиски е на обратното мнение. Аз съм на обратното мнение. Аз не бих заложил никога на отбор като Шотландия, то като гост. Мисля си, че в Албания си играе изключително трудно и шотландците ще го усетят това нещо. Лидер в групата вече Израел загуби в Албания. Албания са такъв отбор, че публиката им е винаги много гореща подкрепа имат. Домакинските мачове се хвърлят много здраво. И не мисля, че Шотландия има чисто футболните качества да успее да победи Албания. По-скоро ми клони към Хикс този двубой, но ако има някакъв знак, аз си мисля, че албанците ще успеят да победят. Да, Вили каза вече, че класирането на Албания на първо място е почти невъзможно, тъй като с 3 точки, това е последен матч, Израел е с 6. Но пък, както и за предишната група лъжи, така и тук последният отбор изпада. До този момент това е Албания. При евентуален Хикс най-вероятно албанците абсолютно сигурно ще изпаднат в по-долна дивизия. Те едва ли иска да им се случи това, така че ще го изиграят този матч така, на живот и смърт. Сега следващия матч на Вили Вуцов носи екзотичност. Малта и Косово. Мене бих и казал екзотичност. Значи тук първо да кажа, че в тази група, която е на аутсайдерите, на мене наистина, независимо, че на аутсайдерите малко или много ми звучи малко неестествено. Косово, нова държава, нов отбор. За първи път тази година имат някакъв вътрешен шампионат, са на първо место. Изключително интересно. Малта, които, както и да си говорим, близо са до италианския футбол, имаха моменти, които в квалификациите правиха добри резултати и ние даже на моменти патихме от тях. И така или иначе, в тази група Малта предвещаваше да е така отбора, който да е едва ли не лидера, пък те са на последно место. Значи Косово са първи с 8 точки, Малта са последни с 2 точки. При всяко положение, аз мисля, че Малта ще се направи всичко възможно да го спечели този матч и следващия и да завърши, ако не първи, то поне втори или трети в тази група. Първият матч е протекал при едно изключително такова, като му се погледне статистиката, едно драматично събитие. Косово побеждава, но е бил един изключително тежък двубой с 9 жълти картона и с така доста атракция, като гледах процентите на ударите към вратите и двата отбора са така. Играли са по-отворено и по-атрактивно. Мисля, че в малтийския футбол е в по-напреднала фаза и ще го докаже независимо. Тук според мен се изхожда, че двойката за Косово е в по-такъв малък коефициент или по-отхапана, предвид на това, че са първи и че трябва да спечелят. Но в футбол трябва, никога не е водещото не нещо. Трябва, ама може и да не трябва. Сърбия и Черна гора доскоро участваха като един национален отбор. Да, абсолютно. Преди 10-ти години бяха един национален отбор. Сега са разделени. Мачовете между тях винаги са много горещи. В първия двубой сърбите победиха с 2-0. Доказаха, че са по-силни отбор. Тогава имаха повече положения. Мисля си, че тук единицата е без алтернатива. Още повече, че другия отбор в групата, Румъния, домакин на Литва и при евентуална победа ще събере 9 точки, докато Сърбия е с 8, Черна гора е с 7 и просто няма какво да губят сърбите. Ако искат да останат на първото място, в което си в момента, трябва да победят в този двубой Черна гора, а пък вече в последния домакински матч с Литва и си мисля, че две победи тук просто ще гарантират това, което би трябвало да се случи, тъй като определено сърбите са така най-добрият отбор в тази група. Аз само да проясня, да. Тук в тази група, ама ако Черна гора победи, аз също съм за единица, също, който от двата отбора победи, държи съдбата си в собствените ръце, с две победи се класира. Защото Румъния отзад е много близко. Румъния ще победи Латвия. Тук един хикс може да стане самоубийство и за двата отбора. Румънците не са отбор, който но пък ако Черна гора си победи, излиза първи, побеждава си последния мач Румъния вкъщи и твърдо е първи. Да видим сега приятелските мачове. Тук няма точки, няма класиране, но винаги има... Този е много интересен матч. Два отбора, които на последното световно първенство малко или много по-различно се показаха. Аржентинците беха така или иначе едно от сериозните разочарования, докато мексиканците, победители в групата с Германия, при всяко положение бяха един от приятно изненадващите отбори. Матч в Кордоба, когато няма точки, няма така и такъв залог се смята, но аз мисля, че тези два отбора винаги ще имат залог и винаги ще играят един атрактивен футбол. Контратакува стил за мексиканците, но бърз, динамичен, който по фланговете предразполага за изпълнение на контратаки. Аржентинците в какъвто и както състав да играят, също смятам, че са динамични и смятам, че един динамичен матч, който ще атаката ще е и в двата отбора на първо место и затова очаквам корнери.
Австралия, Южна Корея, матч, който две далечни държави с доста пътуване, но така или иначе корейците показват една много добра форма и в последните 7 или 8 мача непрекъснато отбелязват голове. Австралийците на собствен терен са атрактивни. Аз бих тук даже заложил за 2 гола и половина, но да съм малко по-така, как да кажа, по-пестимист, по-кротичен. Да, за 2 гола и половина. Такъв в контролите, за да изпъкнеш, винаги трябва да направиш нещо в атака, да отбележиш гол, да подеш гол подаване, да изложиш нещо, които са футболисти повикани по-нови и гледат да изпъкнат в някакви офанзивни действия. Дефанзивните действия всичките ги изпълняват. Щът, не щът, ги изпълняват. И затова смятам, че головете в мачовете, в приятелските мачове винаги са повече, отколкото в тези, които са на всяка цена, битка за точки и така нататък. Винаги гледаш първо да. В тия мачове, в битките гледаш първо да си вържеш кила, отколкото да търсиш нещо напред, докато в контролите е малко по-обратно. Мисленето винаги. Добре, това за приятелските мачове. Сега към рисковите двубой, които сте ни подготвили. Италия и Португалия, да, естествено. Ами, първият матч, само да кажем, че има 6 картона. Тук ми се струва още по-биткаджийски матч. Още по-матч, който на всяка цена и за двата отбора. Нали? И на всяка цена, когато си играе южняшкият темперамент, винаги излиза на първо лице. И португалците и италианците се славят в моментнешната си ситуация с много добри защити. Здрави, безкомпромисни защити. Когато си играе здрава и безкомпромисна защита, когато обаче пък от другата страна италианците ще искат на всяка цена да победят, да вкарат гол. Португалците също знаят, че ако не вкарат гол, ще им е трудно. Ще има и атаки, което предразполага и много здрава битка и картоните би трябвало в този матч, според мен, да са някъде в котата 7-8 и нататък. Няма да се изненадам тук, ако има и червен картон в този матч. Киро, ти? Кой да вкара? Лоренцо? Лоренцо Инсиньо. Човека във форма, мога да кажа, в националния отбор на Италия. Той го показва това в клубния си отбор Наполи. В последните 5 мача има 3 гола отбелязани. В последния матч на Италия с гостуването на Полша той водеше атаката, малко изненадващо за мен. Но си мисля, че ако някой в този момент може да отбележи гол за Италия срещу Португалия, това е Лоренцо Инсиньо. Вили сам каза, че двата отбора ще и по-скоро италианците ще трябва да нападат задължително, което е условие за да бъдат напред в групата, така че този залог за Лоренцо Инсиньо мисля, че може спокойно да се опита. Сега, топ 5 на твърдите залози. Виждаме това, което е подготвил за нас Велислав Вуцов. Ами започваме с първите 3 мача от Лига на нациите. Сърбия, Черна гора, 1-1 и 40. Двата отбора и Сърбия и Черна гора играят за победата. Предвид на това, че в третия мач, който виждаме, Румъния според мене също ще победи. Румъния ще ги дебне двата отбора. И сърбите и Черна гора при победа държат абсолютно съдбата си в собствени ръце. При един равен матч Румъния ще изкочи напред и Румъния ще е диктуващия. Аз мисля, че Сърбия е един много добър отбор, с много добри футболисти, показа израстване, показа и след мундиала, че макар да бяха отишли с малко по-големи амбиции, имат шансовете да бъдат един от водещите отбори в Европа. Убеден съм, че сърбите ще победят и този матч, така или иначе, трябва да бъде разковничето за тяхното класиране в първо место в групата. Азербайджан, Фарерски острови, горе-долу същата ситуация. Азербайджан са задължени за да победят, за да могат да гонят първото место, което няма да е във вид на химера, а ще бъде повече от реалност. Азербайджан е много по-качествен отбор. Много добри чужденци играят в азербайджанското първенство. Минаха и доста добри, сериозни треньори чужденци. Фарерските острови, една малка държава, независимо от това, с по-неизвестни, така или иначе, футболисти, които тук там е някой се прокрадва в някоя друга държава да играе, но така или иначе, мисля, че опитността и така и респекта на Азербайджан е доста по-голям, а и първият матч завърши с победа на Азербайджан в Фарерските острови 0-2, което пак казвам, Азербайджан и за класирането си, и за самочувствието са длъжни да гонят тази победа и тя им е изключително нужна и мисля, че имат възможностите и качества да я спечелят. Румъния-Литва. Румъния е скрития фаворит в тази група. Румъния-Литва, Сърбия, Черна гора. Трябва да победят. Победиха първия матч в Литва. Трябва да победят. Пак казвам, трябва или не трябва, но аз мисля, че Румъния е един много добър отбор и ще победи. Литва не е в никой случай от стила, класата на румънците. Победата на Румъния ги задържа при всяко положение и ще се молят Сърбия да не е победител в следващия матч. Защото ако Черна гора победи,
Румъния отива последния мач Черна гора и пак мога да си направи така нещата, сам да си реши въпроса. Съндърланд Уинкъмп, втория срещу 15-я в чемпионшип. Един добър отбор на Съндърланд, който има страхотни домакински показатели. Уинкъмп не е от класата на Съндърланд. Се смятам, че Съндърланд се устремил към първото место, което дава директна промоция и затова залагам на Съндърланд, че ще победят. Бока Хуниус, Патронато Парана. Бока Хуниус е един много силен домакин, който не е правил в първенството грешка. Убеден съм, че след като отпаднаха така или иначе в по-голямата си част за нещо по-голямо в класирането, смисъл за първото место, ще направят пак опит да се задържат в водещите 4-5 места, които дават във всичките там южноамерикански турнири права. И Бока Хуниус очаквам, че ще победи. Благодаря на Велислав Луцов и на Кирил Панокийски за изчерпателните анализи. Така, рубриката ни Букмейкър за днес приключва. 4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария.